Министерствата на електронното управление и на здравеопазването представят новото мобилно приложение за издаване на бели рецепти. То се казва eRx. Какво улеснява пациентите и лекарите, когато то започне да се използва? Това ще ни каже Мариана Турманова. Мариана. Добър ден! Новото мобилно приложение, което беше представено официално днес, дава възможност на всички лекари да издават електронна рецепта на пациентите си, дори когато не са на работното си място. Това ще се случва чрез мобилен телефон или таблет, като той ще може да се използва от няколко устройства едновременно. Ще могат да го използват дори спешните медици, когато се налага на място да издадат рецепта за някой медикамент. Как ще се случва всичко това? Ще има инструкция на HIS.BG, където всеки лекар със своя електронен подпис може да влезе, да сканира QR-кода, след това да инсталира приложението и веднага да започне работа с него. Той трябва да е и активен член на Българския лекарски съюз. Чрез него ще се издават бели рецепти от мобилно устройство, дори когато един лекар няма на разположение компютър. От всяка една точка, по всяко едно време, той може да изпише рецепта на пациента, включително и системата на спешната помощ, когато една линейка на бърза помощ е на място. Имаше много критики отправени, че ние сме спирали развитието на електронното здравеопазване. Напротив, както виждате, усилията са огромни. Да облекчим времето на пациента, да съкратим неговото разхождане из разни гишета и институции и в същото време да облекчим дейността на общопрактикуващите лекари.